На 7 септември 1940 година в румънския град Крайова е подписан договор, по силата на който Южна Добруджа е върната на България. Този акт с основание се счита за огромен успех на българската дипломация и преди всичко на цар Борис III, тъй като тази изконно българска земя е върната в пределите на родината ни изцяло по мирен път, без да се пролее нито капка кръв. България губи територията след сключването на Букурешкия мирен договор на 22 юли 1913 година, подписан след Междусъюзническата война. Тогава Южна Добруджа е несправедливо присъединена към Румъния. По време на Първата световна война българските войски навлизат в областта и си връщат обратно земите, но след подписването на Ньойския договор отново е дадена на северната ни съседка. След избухването на Втората световна война, развитието на добруджанския въпрос пряко зависи от промените във външно-политическата обстановка в Европа. Крайовската спогодба е подписана в хода на войната в периода на неутралитет на България. Условията на договора налагат Румъния да върне на царство България Южна Добруджа, както и да се осъществи обмен на населението с това на Северна Добруджа. Така 88 000 румънци, заселени от румънските власти след окупацията на Добруджа през 1913 година, са принудени да напуснат и да се преселят на север, докато 68 000 българи от северната част се преселват в родината.